Извънземните са постоянно на Земята, даже и са сред нас. Могат определени хора да ги видят, могат да ги усетят. Даже виждаме, че вече се появяват нови хора, които имат определени пророчески или ясновидски. Добронамерени ли са те? Ами има добронамерени, има и злонамерени. Добронамерените са тези, които по някакъв начин се грижат за съхраняването и опазването на енергийния баланс, както на планетата, така и на хората. А тези, които са злонамерени, те по някакъв начин черпят информация от нас и понеже тяхната вибрация и тяхното ниво е много по-ниско от другите, те взимат от нас ДНК, взимат проби, за да могат да копират нещо от нас. А това възможно ли е да става? Да, възможно е, правят определени извънземни, си правят опити с хората.